Човешкият ден. Разговорът. В разговор ви срещаме с Галина Лачева, координатор на Солидарен кръг за взаимопомощ срещу джендерното насилие. Не си сам, не си сама. За развитието на случая на Габриела Банкова ще говорим, за контекста, в който попада, но първо, тъй като програма Христо Ботев има, разбира се, и своята образователна функция, нека да поговорим за понятията, които все още предизвикват реакции. Галина Лачева, здравейте! Здравейте, добро утро на всички! Случаят на Габриела Банкова беше поредният повод за ваша позиция. Отворено писмо до българската общественост. Едно от нещата, които посочвате в нея, е провежданото от страна на парламентарно представени политически партии на антиродова пропаганда, на конспиративни теории за изфабрикуваната от международното антиджендерно движение, тъй наречена джендър идеология. За съжаление, все още се налага да бъдем поне за малко на нивото на понятията, и ми се струва, че може би това оставане за малко тук ще е в полза не само на тези наши слушатели, повлияни от псевдопатриотичните организации, които и в разговора с София Коен преди 9 споменахме, но и за онези, които все още са несигурни в това, кое, къде и защо се казва. Можете ли да помогнете на тези две групи? Смятам, че имам с какво да съдействам в това отношение. По много линии, в крайна сметка не знае с кое да започна. Вие ме анонсирахте като координатор на Солидарен кръг за взаимопомощ срещу гендерното или джендерното насилие, което на практика не се назовава дори правилно у нас, понеже е неправилно преведено само по себе си. В крайна сметка се явявам един от оцелелите от такъв тип насилие. То се основава точно на злоупотреба по отношение на овластеността, на силата, контрола спрямо недоминантни групи по отношение на родовите разделения в културата. Дали ще са от женски род, среден род и така нататък. Мъжкият род доминира и в един такъв патриархален социален контекст задава модели на поведение и отношение към другите, които са в крайна сметка недемократични и поругаващи принципите на равнопоставеността, когато това намира крайно изражение под формата на насилие, то полагаемо се назовава джендерно или гендерно, според това коя от школите за превод на тези концепции следваме. Когато говорите за неправилен превод, всъщност това е още една ваша битка за замяната на джендерно с родово. В крайна сметка, в момента се говори за насилие основано на пола, което е съвсем извън концепцията. Защото не иде реч за пол, а по-скоро за рода в известен ни в граматическо отношение, още от началното училище. На български език всеки знае, че има мъжки род, женски род и среден род. Тук не говорим за мъжки, женски, среден пол. Нали? Когато става въпрос за това, че има небинарност в това отношение, не говорим за пол. Има много бегло съответствие между рода и пола в културата и това е ключово важно. И когато говорим за неравенства и за насилие, става дума за родово базираните неравнопоставености, иерархии, очаквания и прекрачвания на граници. Можете ли да помогнете на слушателите ни и да се припознаят в някой от тях? Ако те гледат на случая, да кажем, на Габриела Банкова, който стана популярен през последните седмици, като случай много далеч от тяхната действителност, можете ли да ги поставите в друг контекст, където да видят и себе си като жертва на това, за което става въпрос? Много лесно може в това отношение да се говори с правилните термини. Знаете, че когато всеки от нас се роди, първоначално е бебе, дете в среден род.
Защото в средния народ, в нашата култура се обозначават живите същества, които нямат право да участват в вземането на решения за това какво се случва с тях. Все още нямат глас собствен. В процеса на израстване вече започва да се развива всеки от нас. Започва да развива своята личностно-социална идентичност, да се изгражда като личност, като самостоятелна единица в обществото. И това е много обозримо като процес, на всички ни е известно, в пубертета и юношеството, когато личностно-социалната идентичност на различни нива започва ярко да се изявява. Дали ще е в културно или в субкултурно отношение, дали ще е хип-хопър, или ще е панкар, или ще е рапър и така нататък. Дали ще е политическо отношение да се формира, либерал ли е, консерватор ли е, анархист ли е. Когато се формира по отношение на религиозна принадлежност, дори да са те кръстили като християнин, ти като личностно-социална идентичност може да се изградиш като мюсюлманин, като еврейн или като атеист, което е също валидно. По същия начин и по отношение на родовите взаимодействия, взаимоотношения и поведенчески очаквания, по отношение на това до каква степен женствено или мъжествено се държиш и така нататък, също изгражда своята личностно-социална идентичност. Един в това отношение може майка му да го обличала изцяло в синьо, но установява, че неговата идентичност е на човек с изискващо по-пъстро изразяване на своята идентичност. С гола глава било прието, понеже за хора, родени от мъжки пол, трябва да е винаги къса косата. Но той се чувства себе си с дълга коса, например. Това е по отношение на изразяването на така наречената родова идентичност, която в различна степен те проявява като мъжествен или женствен. Дали има жени като хора, които са родени от женски пол, които в процеса на изграждане на своята идентичност отказват да се асоциират с носене на токчета, с това да бъдат обявявани за дами, заради което са твърде крехки, нежни и трябва постоянно да бъдат закрилени и постоянно да бъдат ескортирани и така нататък. Нямат автономност. Има очаквания дали да раждаш, на каква възраст, по отношение, когато сключиш брак, примерно, дали да си смениш фамилията, дали да не я смениш, дали си сложиш чертичка втора фамилия и така нататък. Това са все изрази на процеса на родовизация и на формиране на идентичност по отношение на тези мъжествено-женствени категории, по отношение на романтичните взаимоотношения, семейните взаимоотношения, обичта, до каква степен си сексуален, сексапилен, изразяваш това нещо, или по-скоро сексуалността не е важна, половата принадлежност не е важна, ти си важна като учен, като политик, като човек с кариера, за други е важно пък като идентичност да са майки и около това се върти тяхната реализация, но това е в крайна сметка въпрос на индивидуална личностно-социална идентичност в това родово отношение. Този аспект на личностно-социалната идентичност на практика се назовава родова идентичност или в превод от английски язик джендерна идентичност, гендерна идентичност. Родова е всъщност коректното на български да се преведе най-точното. Нека да оставим на слушателите ни секунди музика, в които да помислят върху това, което им казахте. Галина Лачева остава с нас, за да видим къде попада в този контекст случая на Габриела Банкова, какво става с нея и може би тук, когато мислите за нея и в следващите минути от разговора ни, ще ви помогне едно заглавие, което избра изданието Тоест и което ми се струва изключително много на място. Жена, която между другото е транс.
Продължаваме разговора с Галина Лачева. Галина, нека сега да поставим случая на Габриела Банкова там, където би трябвало да се намира, не на територията на плашещото. Защото когато става въпрос за транс хора, сякаш реакцията наистина на голяма част от обществото ни е именно такава. Уплах. Действително е проблем това, но и разбираемо, защото все още са недостатъчно гласовете в медийно отношение, например, които дават шанс да се говори за нещата с истинските им имена и дават глас на компетентните, дават глас на пряко засегнатите от конкретни решения. Когато иде реч за личностно-социалната идентичност на хора като Габи Банкова, т.е. хора с трансродова Нека за момент, заради онези наши слушатели, които е възможно да не свързват името, става въпрос за момичето, което откриха в много от дните на последния месец пред Съдебната палата в защита не само на своите права. Действително, Габриела Банкова проведе, ако не се лъжа, цели 12 дни гладна стачка при ужасни метеорологични условия, но неотстъпно пред Съдебната палата. Ужасно здравословно състояние. Да, с пневмония беше и това беше един от поводите тя на практика да стои неотстъпно там, защото отказа на държавата да актуализира нейните документи за самоличност с реалното й име, отговарящо на нейната настояща личностно-социална идентичност, удостоверена лично отговорно и от семейството и всички членове на семейството, и това са хората, които са й дали първоначални имена и които са съгласни с това, че те вече не отговарят на нейната идентичност. Държавата отказа да й актуализира личната карта, което възпрепятства нейния достъп до здравеопазване. Тя не е могла да получи лекарства заради обвинения, че използва чужда лична карта, неотговаряща на това, кой стои зад съответния документ. И се получава един абсурд. Човек, който сигнализира на властите за неактуален личен документ, не един дори, те са множество документи за удостоверяване на идентичността. Подаваш сигнал, даваш заявление към държавната администрация за актуализация. Ясно е какво е необходимо да се промени. Променят се имената, за да отговарят на идентичността. Снимката се актуализира и нещата си тръгват. Но се стига до съд, който да определя дали човек е себе си, дали отговаря на собствената си идентичност, какво трябва да пише на личната карта, за да бъде себе си. Влиза в изпълнителната власт, намесват се там, докато беше в главна стачка, на няколко пъти идваха и арестуваха, понеже не предоставила актуална лична карта. Нали? Затова протестира, че не я осигурява такава, понеже тя не може сама да си изработи. Това, за което призовахте, е въвеждане на чисто административна процедура, която да елиминира съда като инстанция при актуализацията на документи за самоличност на основание родова идентичност. Много далече ли сме от тази перспектива? Надявам се да не сме, защото това е една засилваща се тенденция в демократичните страни. Десетки са вече, които имат въведен защитен по конституция или по друг правен механизъм признак родова идентичност. Редом с признака пол, редом с признака на религиозното, етническото самоопределение. Това е нещо, което споменавате, но религиозното самоопределение не е записано в актовете за раждане, както на предишни поколения, така и на по-новите. Всъщност този аргумент откъде се появява? Къде в документите на Габриела Банкова е записана религиозната идентичност? Нека да уточним, че тя е атеист, който възроптава срещу това да бъде вписана като християнин. Не е проблема в това, че в личната карта се обозначава религиозната принадлежност. Проблема е, че отказ се аргументира. Отказа от издаване на актуален
документ за идентичност, се аргументира чрез религиозни аргументи, което е абсурдно за светска държава, което няма абсолютна конституционна база. Това конкретни части от Конституцията се нарушават по този начин, когато с религиозни аргументи държавата отказва да осигури на гражданин атеист актуална идентификация. Говорим за реакцията на църквата срещу случаите на транс хора. Говорим не само за реакцията на църквата, говорим за съдебната, но и реакцията на църквата е изключително скандална от научна гледна точка. В това отношение също ще коментирам, но тук виждам, отворила съм си една снимка на мотивите към решението за отказ за актуализация на личната карта на Габриела, където се твърди, че ценностните разбирания на обществото, формирани от религията и морала, се характеризират със стабилност и устойчивост като регулатор на поведението, при което налагането от страна на държавата на правни разрешения, намиращи се в колизия с установени морални и/или религиозни норми и принципи, би се характеризирало с спорна легитимност и би компрометирало регулативния им потенциал. Значи, какво четем тук? На 2 пъти подчертано. Религията. Става въпрос за човек, който дори не спада към конкретна религиозна конгрегация, но в същото време му е отказано да бъде човек, отказано му е да бъде гражданин, равнопоставен на всички останали, с актуална лична карта на база религиозна обосновка. Разделението между държава и религия тук е нарушено. По същия начин беше нарушено и когато покрай първото повдигане на тематиката за джендерното насилие, особено към жени и деца, домашното насилие, насилието, партньорското насилие, които са едни от основните, най-често проявяващи се форми на джендерно насилие, но изобщо не го изчерпват. Това са десетки видове. Ние в момента сме фокусирани върху насилието към жени, към деца, към партньори в семейството и домашното насилие. Това са само някои от формите на такова насилие. Когато се заговори покрай Европейската конвенция срещу този тип насилие и тепърва започнахме да обсъждаме основните концепции, като gender-based violence, т.е. насилието в това отношение, основано на точно такива родови иерархизации, дискриминации, в крайна степен. Тогава се оказа, че нашата концептуализация за този тип насилие и за корените на това насилие е изкривена. В първоначалния превод на самата конвенция, която таргетира този тип насилие, концепцията за джендър, за род не беше преведена като род, не беше преведена дори като джендър, като заемка от английски език, ако не искаме да си ползваме нашата си българска дума, нали, граматическия род, джендър, всъщност английската дума за граматически род, ние не сме използвали, беше използвана думата пол. И в една и съща фраза се говори за защита на базата на пола и на пола. Защото и двете, и пол, секс е на английски, и джендър, и то преведено като пол. Оттам нататък се започнаха едни интерпретации, едни усуквания, да било еди какъв си бил пол, социален ли бил, ментален ли бил и така нататък, не става дума за пол. Става дума за родова идентичност и дискриминация в това отношение. Нека да завършим разговор така. Как да си представим действията на институциите от тук нататък и може би на онези борци като Габриела Банкова, които ще ги принудят или пък няма да ги принудят да реагират и може би ще се откажат от всичко това, което са започнали? Нашите нагласи са да не се отказваме и като говоря за нашите,
Имам предвид на демократите и радетелите за равнопоставеност и в това отношение. Борците срещу джендърното насилие, или може да го наречем родиско насилие, както говорим за расистко насилие и така нататък. Ние няма да позволим, макар и малцинствени, групи от населението да бъдат лишени от граждански права и няма да забравим основата на демокрацията като защита правата на малцинствата. На първо място това трябва да е за всеки един от нас основна цел. Този тип насилие е бич в глобален план. Не можем да позволим трафика на хора, религиозното поругаване на основни права, принуда човек да абортира, робството в сексуално отношение, каквото съм преживяла и оцеляла и сама си знам какво ми е коствало, да се третира като нещо маловажно в сравнение с страховете на хора, които просто са дезинформирани. Благодаря ви, Галина Лачева. И аз ви благодаря.